Дишай дълбоко, Господ, освобождава в момента. В името на Исус заповядам на тия духове, свързани с това да напуснат всеки дух на клетви, да напусне. В името на Исус тумор, тумор в утробата, тумор в утробата умира в името на Исус. Тумор в утробата умира и се стопява в името на Исус. Проклинаме тумора да изсъхне и да не даде плод до века в името на Исус. Благославяме човека. Благославяме човека. Благославяме човека. Слава на Бога. Слава на Тебе, Исусе. Слава на Тебе, Исусе. Слава на Тебе, Исусе. Също смъмреме всяка болест на костите. Всяка болест на костите смъмреме в името на Исус. И всяка болест в утробата, във вътрешностите, рак, тумор, киста, миома, смъмреме в името на Исус. Някой с тумор в мозъка, смъмреме този тумор, заповядаме да напусне, да умре и човека да живее. Халелуя! Слава, слава, халелуя! Слава, слава, халелуя! Продължаваме нататък. Слава! Има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Заповядвам ти, Сатано, в името пейте заедно с мен, да се махнеш от тук веднага и от мен. Господ ми е дал да имам власт на те в името на Исуса Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, силата е в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш оттук веднага. Господ ми е дал да имам власт на те в името на Исуса Христа. Халелуя! Много кълнях преди, той за това съм на това дередже, но се осъзнах и започнах да внимавам на всичко, което говоря и мисля. Затова сега земи да се благославяш в името на Исус. Ако някой говори, не се харесвам, не си харесвам краката, не харесвам това, кажи в името на Исус, колко ги обичам моите крака, обичам моето тяло, харесвам се. Господи, благослови ме и аз се благославям в името на Исус. Халелуя! Турба бара шика ламанте фирме маратика. Тук има един въпрос, брате, трябва ли да празнуваме Рождество Христово? Ми празнувайте, слава на Бога, празнувайте. Другия път ще има. Кажи го, Мими. Значи всички деца и всички и не деца, всички сте поканени. Следващия път просто мислиме да пуснем едно предаване по случай Рождество Христово. Половин час преди службата ще почне. Надявам се до тогава, нали, да успея да го завърша. Така че помолете се за мене, Бог да ми даде благодат за това. И ще празнуваме заедно, поне за мъничко. Значи да го кажем така. Другия път ще има половин час за децата. За Божиите деца, направо да кажем, ще има половин час предаване, така че нека да заповядат нашите най-малките и по-големите, разбира се. За деца от 1 до 101 години са тия неща, които ще бъдат. Така че, нека да заповядат децата от 1 до 101 години, Божиите деца, и ще има предаване. Това беше, което ми каза. А сестрата попита, можем ли да празнуваме Рождество Христово? Ами това е нещо прекрасно, че можем да празнуваме това, че Божия син се роди като човешки син. Ние се радваме на това, че той стана малко бебенце. Представете ли си сина на Бога като малко бебе? И след това става голям мъж, разбира се. Растеше в благоволение пред Бога и пред човеците. Растеше физически, духовно, душевно, всяка. И влезе в своето служение, за да свърши работата, която имаше да свърши. Да,
Тук казва, пасторите ни в България казват, че не трябва да празнуваме. Не трябва да празнувате Коледа. Защото Коледа е езически празник, а Рождество Христово е християнски празник. Това е прекрасно. Сега, тук има спорове по въпроса кога е станало това нещо, дали точно тогава се родил Христос или е било някъде през април месец или не знам кога. Вижте сега, аз смятам да не влизаме толкова в детайли. Радвайте се, братя мои, пак ще кажа радвайте се. И ако искате, празнувайте няколко пъти годишно Рождество Христово, още по-добре ще направите. Само въпросът е да бъде всичко за Господа, да се радваме в Господа. Амин? Амин. Така, нека да видя тук. Да. Сега тук няколко човека ми пишат, дали е възможно след предаването да отделя време. Трябва да ви кажа просто, понеже много хора са, как да отделя време за всичките, кажете, да го направим. И особено след службата, както за нас, така и за вас, просто ви съветвам веднага да лягате в леглата си. Не да разговаряме дълги разговори и така нататък. Ако легнеш понякога, да легнеш и се наспиш, е най-доброто решение на проблема. Като се събудиш сутринта, може вече проблема да е решен. Но вечерта може да си преуморен и затова проблема да стои. Така че това, което мога да ви кажа, приятели, просто лягайте си на време, почивайте си по-добре. Така, нека да видим и това. Здравей, Пламен. Защо те няма в програмата на християнски събития? Има ли някакъв проблем? Има ли богослужение тази вечер? Слава на Бога, имате, установихме връзка. Не знам за кои християнски събития, къде ме няма, не знам. Сигурно някъде в обявите. Може да са ме забрали някъде. Ами да са ме забрали някъде, пък Господ ме помни. Слава на Бога. Айде вие тогава се помолете за мене, Господ да не ме забравя. Боже, молим те наистина и мене да не забравяш, и семейството ми, и служението, и братята ми, и сестрите ми. Ти си обещал. Никога няма те забравя. И никога няма те оставя. В името на Исус. Амин. Ами всеки човек може да забрави нещо. Ако са ме забравили някои хора, Бог да ги благослови, нали? За благословение говорим днес. Така, я да видим тук. Еченцето още болничко, но слето и не иска да се отпуши, много упорита настинка. Слава на Бога, не се е влошила, но и бавно оздравява. В името на Исус за Ечето се молим, Боже, да й отпушиш носа и простудата и настинката, да се отмахне вън. Ече, бъди изцелена в името на Исус Христос. Халелуя. Добре. Така. Продължаваме нататък. Нека да хвалим Господа.